Здравейте! В този епизод ще поговорим за материалите, които абсорбират вибрациите в купето на автомобила, на буса, на превозните средства, които се лепят от вътрешната страна на ламарините. Те обикновено са битумни, не обикновено, а по принцип са битумни и са доста скъпи. Се почват от порядъка на 50 лева на квадратен метър и стигат до 200 лева на квадратен метър. Трябва доста добре и обстойно да прегледаме местата, където трябва да сложим такава изолация. Това е тавана, пода със сигурност. Важни неща са също и калниците, които са вътре в купето. Там шума и вибрациите са доста силни. Под тези панели също трябва да опитаме да сложим изолация, защото има голямо кантене при движение. Задните врати в тези отвори, по-нагоре в тази част позволява и още по-нагоре в тази малката част, просто където е възможно. Стигнах до извода, че тези скъпите мембрани, скъпите антидъмпинг изолации могат да бъдат заменени с по-прости хидроизолационни мембрани, които са доста по-широко разпространени. В този случай ние успяхме да открием самозалепваща такава, без нагряване, без горелки, без огън. Просто се маха долния пласт и може да се залепи директно върху ламарината. Ето, виждате, лепи доста силно, особено когато е топло времето, когато е леко нагрята. Когато всичко се направи прецизно и подробно, с подходящите материали, се получава един добър резултат. С тази антидъмпинг изолация се работи много лесно, режи се с макетно ножче, както оригиналната. Няма проблем в това. Лесно се сваля защитното фолио, лесно прилепва към ламарината на автомобила. Хубавото е, че при нагряване отвън, когато се нагрява ламарината, с течение на времето, самата изолация все по-добре и по-добре залепва термично. До скоро!